Благословени сме ние българите на нашата земя, че през март 2000 година тук стъпи Шричен мой. И сега в този слънчев априлски ден, в един от многото паркове в София, столицата на България, човек може да се сети само за Шричен мой и за светлината, която той носи в себе си. В България и преди него имаше негови последователи, но след него те стават все повече и повече и ние, Българска национална телевизия, непрекъснато следиме проявите на последователите на пробика на мира и на Шричен мой в България. Даже пред нашия вход на Българската национална телевизия в центъра на София имаме дръвче на мира, посадено от неговите хора. Особено важно е, за да видим слънцето. Снощи имаше слънчево затъмнение, слава Богу, не в България, а в Северна Америка. Но за да видим слънцето, трябва да се вслушаме в това, което носи, внушава ни и ни казва Шричен мой. Защото в момент такъв, какъвто в цялата Вселена става много активно настройване, реаджастмент на всички енергийни слоеве, в това число и на Земята, и то е ясно от това, което става по света, и в природата, и в човешкия свят. Искрено се надявам, че ще бъде по-добро, и за да стане по-добро, трябва да се вслушваме в Шричен мой, в песните му, в поезията му, в книгите му, в милионите му рисунки на птичките души, за да се обърнем към душата на човека. Защото много хубаво, че той има своя център и че идва от Бенгал, от индийска земя, на която хората се раждат и до днес, дали го разбират или не е от значение, с генното познание и с генното знание какво правим и ние хората тук на земята. Защо сме тук? Защото и мухата, и рибата, и лъва, и тигъра знаят какво правят, а само ние хората повтаряме грешките си и то все повече и повече. Така че мисля си, че няма момент по-силен от този да е нужен Шричен мой на света. Това, което той мисли, това, което той пресъздава в изкуството и в спорта си, да стига до все повече хора. И всички такива като нас, които са успяли да го усетят и да го последват, защото той ни е учител, той ни е наистина едно гуру. И фактически аз съм интервюирала през последния половин век всички живи големи гурута в света, но Шричен мой е особен. Той успява с таената запазена мъдрост на земята на Индия, между Инд и Ганг, да съчетае, да я слее с онова, в което вярват, мислят и разбират хората по всички други краища на света. И затова той е гуру не само на Индия, той е учител на всички нас и е гражданин на света. И не учи да бъдем такива. И според мен, като журналист, който е отразявал 4 войни, войната в залива, войната между Иран и Ирак, войната в Босна и Херцеговина, края на Виетнамската война, моята снимка на връщането на Б-52 от Гуам в Окинава, когато по време на американо-виетнамските разговори Съединените щати изтеглиха своята охрана отново в Окинава, в Наха и бомбардираха Тонкинския залив. Сега Халонг, който е основна туристическа дестинация в света. Ако сме с Шричен мой, както Тонкинския залив стана основно място, той е в списъка на ЮНЕСКО на забележителност и културни на земята, се превърна в туристическа атракция и предизвикващо очарование и възторг у хората, така и света ни може да бъде по-добър. Той не може да бъде само много добър, както учи Шричен мой, защото, слава Богу, вече учените доказаха, че всичко наоколо е енергия, че Вселената е енергия, че всеки от нас носи всички енергийни слоеве на Земята, и в това число и положителните, отрицателните, но това, което ако познаваш Шричен мой, и особено ако си се докоснал с него, и особено като мен ако говорил в твоя микрофон, е, че той ти помага
да бъдеш господар на себе си. Защото ние не сме господари на Вселената и на природата, тъй като сме част от нея. И аз казвам, че ако света на нашата цивилизация е отредено да оцелее, изтока трябва да се слее запада. Защото светът, както сега в Ню-Йорк, неговия център, не е само власт и пари. Човек има душа като неговите птици. И Шричи мой ни учи как, докосвайки се до него, до хората му, самите те стават по-различни. Самите му последователи по света са по-различни от останалите хора. Даже ако аз интервюирам някой от тях или ако по-дълго говоря, мога да позная кой му е последовател и кой не е. Той ни кара да побеждаваме, както казват старите индийки, злото в себе си, както е на Холи, на пролетния празник в Индия, когато принцесата побеждава дракона, и да вървим към доброто. Да се обърнем към добрата страна на живота, към светлината. Това ние сме господари, защото това е нашето аз. И разбира се, учените вече казват, ние повече сме невидими, т.е. повече сме душа. Т.е. ако той сега беше тук, щеше да каже: Даниела, ще нарисувам хора, души. Защото той казва на птички с душа, а душата е основното, ако човешката цивилизация на Земята иска да оцелее. И както казва Шричи мой, който според мен е пророк на доброто, на светлината, на светлата и добрата страна от живота, да виждаш себе си това, което е доброто, а не да се затлачаш мрачни мисли по проблемите си и по провалите си. Да виждаш човека отсреща доброто, не недостатъците му. Дори в опонента си да виждаш доброто. И сега, между другото, Индия на конференцията на Г20 година, когато беше председател на тази огромна общност вече от повече, близо 100 държави в света, не случайно Индия стана тогава, и те основното в Делхийската декларация е приобщаването. Те проповядват дори във врага си да не виждаш, да се конкурираш по най-различни начини, но да не враждуваш, да не убиваш, за съжаление нещо, което е факт в днешния свят. Така че аз се надявам Шричи мой, оттам откъдето е, да се грижи за нас, земните хора, да ни води, да ни припомня, че ние на тази земя сме, за да се държиме за доброто, за светлото и, както казва той, особено за нас, журналистите, да виждаме доброто, да разпространяваме доброто, да разпространяваме добрите новини, а не лошите, и да се движим, да се държиме за светлата страна на живота. И разбира се, както и японците, защото моя живот е минал повече на изтока, слава Богу, отколкото тук на Балканския полуостров и на запад. В тяхните традиционни, в това число и сега цъфтат вишните, сакурата, има красота в живота, но тя е мигновенна. И така както вишната, сакурата цъфва в началото на пролета и при първия повей на вятъра или при първия дъждец, даже може само да рами, цветовете опадат. Така че има красота в живота, тя е около нас, има доброта и ние трябва да не се разсейваме и да не я пропускаме и да уловим красивия миг. Пред вас говори един човек с живот с много изпитание, на който доброто винаги помага, но самите, казах ви, правила съм 3-4 войни. Снимала съм майка на 3000 метра в Лангшон на вьетнамо-китайската граница и тогава се разплаках за пръв път пред микрофона, как погреба 6-те си деца. Според мен трябва да се стараем да бъдем добри, както учат източните изкуства, да разпространяваме доброто и да можем да вървиме по пътя към светлината.
Когато си спомняте срещата с Шричен мой, онова интервю през 2000-та година, или всъщност всички, които си спомняте, какво е чувството, което усетихте? Аз мисля, че не. Аз усетих. Първо влезах незаконно по време на самата лекция в залата и поне съм бивша спортистка. Между другото, да добавя само, че много хора от нашите спортисти, от нашите хора на културата, от елита на духовния ни живот познават, знаят и се водят от правилата, от идеите на Шричен мой. Нашия легендарен футболист Христо Стоичков, който се знае по целия свят, играеше не само тук при нас, но и в Барселона много време. Той получи миналата година тази награда, която аз от многото, които съм получавала, цена най-много. Почетен факулон се намира, защото, както казваше, че мой 21 век е век на мира. Вярвам в това, защото Том го е казал, той значи, че трябва да стане. А с една дума, как бихте определили онова усещане? Аз мисля, че самото докосване до него, аз в микрофона съм интервюирала страшно много хора, на различни генерали, президенти, от лево, от десно, навсякъде по света, но усещаш светлина. Той те кара да се смириш. То не е да се примириш, а да се смириш. И ако се замислите във всички стари вярвания по света, както и в християнството, както между другото и в исляма, човек трябва да се смири и да посреща света такъв, какъвто е, и да се адаптира към него, а не да иска света да се адаптира към тебе. Да, точно така. Защото ние в България, която все още от източната философия се смята за един от духовните центрове на света, да не говорим, че България в центъра на Балканите е останала единствена независима, въпреки превратностите на времето, и че най-старата държавна структура в Европа, макар че сега не смятат за най-бедната европейска държава на Евросъюза и едни от последните влезли, но те всички са дошли след нашата държава. България е много важна и може да играе много сериозна роля, затова българските последователи на Шричен мой имате огромна задача и да работите най-много, и аз ще ви помагам сред децата в училище. Те трябва да растат в съзнанието, че са на един свят, в който има светлина, късмет и щастие. Светлина и доброта. И да ви кажа, не само когато съм го интервюирала, и сега, когато се сета за него, и за един път ми олеква на душата. Подарили сте ми един голям фотос от моето първо интервю, аз клеча по средата на залата и го интервюирам. Той обиколи целия свят тогава. Като минавам от спалната в вестибюла или в гостната и го погледна и се усмихвам. Шричен мой е невероятна история. Според мен той е уникален. Той е явление в света. Той, както ви казах, събира изтока, запада, севера, юга в едно общочовешко присъствие на земята, и това всички да сме себе си, всички да устояваме себе си, но всички да знаем, че сме част и различни от едно цяло и сме в хармония с цялото, а не да сме против него. И както индийците казват от древността за земята на Индия, тяхната дипломация е единство в многообразието, unity in diversity, многообразие в единството, diversity in unity. И аз проповядвам и България навсякъде по света, че ние, за да оцелееме навсякъде по света, независимо дали сме от хималайско или африканско племе, или такива носители, лауреати на Нобелова награда, ние трябва да съзнаваме, че сме част от целия свят и да можем да звучиме в хармония със света. В тази връзка преди малко цитирахте философията на новото хилядолетие на Шричен мой. Вие сама сте споделяли, че много я харесвате и цените. Преди малко също говорихте за нея. Мислите ли, че хората днес
могат да живеят по този начин? Мислите ли, че те могат да възприемат правилно тази философия? Точно нашите хора, не знам, които са обладани от този век на материално благополучие и хай-тек, и IT, и онлайн истории. Аз съм убедена, че напълно съм убедена от стотиците мои репортажи и в България и по света, че това време, ако оцелем, трябва да настъпи. На това ниво, на което сме ние, както казваше, че мой, затова има вашата общност, трябва трансформацията да не е само в човешката общност, както е в Япония, в Индия, те са хармонични едни, на изтока въобще, защото ние всеки е себе си, всеки е върха, а сме иначе орел, рак, щука, тигър, риба и така нататък. Но аз мисля, че ако оцелеем, трябва да стигнем до този момент. Според едни от големите индийски философи, които 2009 снимах по време на голямата финансова криза на Уол Стрит, когато и азиатските тигри се сгънаха, и питах вашия въпрос. Това е сега един момент на пречистване, защото човечеството е призвано да отиде на един по-висок етап. И вашата работа е много важна с вашите изложби, с децата, с спортните занимания и така нататък, защото те фактически възпитават децата да живеят в този дух. Иначе нямаме шанс. Така и ние следваме стъпките и примера на нашия учител, на Шричен Мой, който посвети целия си живот на това да служи на каузата на мира, за вътрешния мир, за човечеството. Ние всички се опитваме да го правим, вие го казахте. Каква е вашата мечта за мир? Как се измерва тя? Как си представяте мира? Аз си го представям като журналист, като едно, както на 23-та година на новогодишния концерт на Виенската филхармония, стария австрийски директор каза накрая, когато те пожелаят честита нова година на всички, ние всички свирим на различни инструменти, имаме различни щимове, но свирим в хармония. Представям си при това общество на изкуствен интелект, на онлайн общуване, все пак да победи човешкия контакт. Душата. Затова си представям, че за да успеем за да слушаме правилно Шричен Мой, защото той не проповядва, че света е само добър. Той проповядва, че ние трябва да се стремим към доброто, за да потискаме злото. Разбирате ли? Значи, света е създаден така и Платон казва, че таинството на сътворението ще го разберем в отвъдното. А аз обикновено го транскрибирам, че наземният човек днес никой не е дал да разбере таинството на света, защото ще унищожим Вселената. Но ние можем да стигнем до един момент, и това е Шричен Мой, до който като общност да бъдем хармонични, да имаме чувството, че сме част от едно цяло, и не можем да бъдем против него, и практически да се доказваме вътре в това цяло. Аз съм убедена, че такова време, ако оцелеем, ще настъпи. Аз съм убедена също, че ако ние не оцелеем, след нас ще има които да оценеят и ще стигнат. Защото на такива хора земни, които само пред себе си виждат и само себе си виждат, не е този свят. Той е свят на мира. Последен въпрос. На 13 април тази година се навършва 60 години, откакто Шричен Мой започва своята мисия в служба на човечеството. Какво можете да пожелаете днес на неговите последователи по целия свят? Да са живи, да са здрави, да имат кураж, да са оптимисти, да знаят, за да има слънце днеска и да ви говоря, все пак побеждава доброто. И да имат кураж, да устояват позициите си, да са добри и да правят добро,
какъвто е девиза на йогите. Благодаря ви много. Мирът не означава отсъствие на война. Мирът е присъствие на хармония, любов, удовлетворение и единство. Това проповядва световно известният духовен учител Шри Чинмой, който вече 30 години е емисар на мира на ООН и вдъхновител на международната програма Шри Чинмой «Цветя на мира». И ние българите успяхме да се докоснем до него в последните 2 дни, защото той беше тук за официалната церемония по обявяване на България за 39-та Шри Чинмой нация на мира. Негови мисли успя да запечата на камерата ни Даниела Кънева. Шри Чинмой Кумар Гош идва от свещените земи на север от Ганг на индийския субконтинент, там където се е появил на този свят и Рабиндранат Тагор. Той се установява през 1964 година в Нью-Йорк и вече близо 4 десетилетия обгръща с мрежа от повече от 220 Шри Чинмой центрове на мира целия ни тревожен свят. Той успява да достигне до стотици хиляди свои последователи с древното индуско послание за хармония и единство на всички и всичко по земята и в самира. Той е феноменален музикант, свири на повече от 100 инструмента, посветил е живота си на музиката за мир. Има над 500 концерта в света и е композирал повече от 15 000 песни. За първи път го чухме онази вечер до след полунощ в претъпканата 5000 зала 1 на НДК, която той хипнотизира като един от най-големите майстори на медитацията в света. Шри Чинмой е художник, поет, писател, философ, но може би на първо място спортист, вдъхновител на пробега за мира, прочут с рекордите си в книгата Гинес, издигнал на 55 годишна възраст в 1987 година невероятната тежест от 3200 кг, защото Шри Чинмой е преди всичко гуру, духовен водач, стигнал извисено ниво на човешкото си развитие, доказателство, че връзката между тялото, ума и духа прави невъзможното възможно, невероятното вероятно и нереалното реално. Tell me, what made you believe that Bulgaria can be really a country for peace? We are on such a troubled spot on the earth. Yes, you have suffered. Many wars have taken place, but now your love of God is showing that Bulgaria truly believes in peace. We suffer, sometimes we suffer, then from our suffering we feel that there is the need of peace, and for that we pray to God to bless us with peace. Bulgaria has suffered. Well, now the same Bulgaria feels the supreme necessity of peace. Do you feel that really peace could be on this earth in the next century? Definitely. Peace will take place and it is blossoming. Peace is like a flower. It blossoms petal by petal. Not only in Bulgaria, all over the world, peace will definitely take place. What made you devote all your life to this idea? Well, I am a student of peace and I am a man of prayer. A man of prayer has to be a student of peace. Prayer always wants peace. There is a universal law that peace and prayer must go together. If you pray, then you pray for peace. And if you have peace, that means we are truly men of prayers. Do you increase your followers around the world? Do you feel people become more and more peace-loving around the world? Well, definitely, the world is every day people are increasing in number for peace because they have suffered loss as Bulgaria has suffered. So all the nations have suffered. Now they need peace in order to have happiness. Without peace there cannot be any happiness. Do you happen to know that Bulgaria is really a country of flowers? Bulgaria is not a flower. Bulgaria is also a country of strong people, strong, very strong physically. I've read in the books that Bulgaria is a land of this strength. Inner strength also has to come forward. Bulgaria's outer strength, Bulgaria has shown through many young boys over the years. Now the same Bulgaria will have to show inner strength, the strength of heart. Would you join Bulgaria in your prayers from today on? I do pray for all the nations that you have in our prayer groups, in our peace blossoms. I do pray for all the nations. So Bulgaria also I pray every day. And when you pray, what you say most first? When you pray, what is the first thing you pray for? When I pray, first thing is I pray to God for His will to be
executed. I said, let thy will be done. I pray to God to bless all the countries. Then his will has to be executed in and through all the nations. So for Bulgaria, for all the nations, I have very special prayer for God to bless us. Thank you.